Добър ден! Вие гледате извънредното включване от студиото на телевизия Щерев ТВ. Безспорно най-обсъжданата тема в цялата страна продължава да бъде проблема с разпространението на коронавируса и мерките, които държавата и всички държавни, общински и частни учреждения фирми предприемат в борбата с ограничаване и разпространение на COVID-19. За сега в региона има 3 потвърдени случаи на коронавирус. В община Карлово 2 и 1 в община Хисария с 69-годишна жена от курортния град, която бе хоспитализирана в Пловдивска болница. В здравно заведение в Пловдив е и 49-годишния карловец, който е военнослужещ в Пловдив. За него, както знаете, съобщихме, че се наложи да бъде интубиран. За съжаление, заразата взе в Англия и 35-годишен мъж от Сопот. Хубавата новина от миналата седмица е, че 59-годишната жена от Карлово, която се завърна от Англия, вече е излекувана. Тя бе изписана от инфекциозното отделение на Карловската болница. 28 дни ще трябва да си остане вкъщи, след което ще й бъде направен още един тест за COVID-19. Сега обаче към една друга тема, която в условията на извънредното положение, в която се намира страната ни, буди притеснение и през последните дни развълнува жителите на община Сопот. Последваха и много коментари в социалните мрежи. Управителят на Сопотската болница, която е за следболнично лечение, доктор Стефан Анастасов, изпрати писмо до общината и общинския съвет, в което алармират, че заради ограниченията и предприетите извънредни мерки в България, РЗИ спря дейността на болницата. Това ще доведе, според него, до невъзможност да се изплащат заплатите на всички служители в здравното заведение. Съществува ли опасност болницата в Сопот да спре да функционира? В студиото ексклюзивно гостува управителят на Сопотската болница, доктор Анастасов. Здравейте, доктор Анастасов. Здравейте. Благодаря, че откликнахте на тази покана, тъй като виждаме, че все повече хората се вълнуват, особено през последните дни. Множество коментари в социалната мрежа, една от социалните мрежи в Сопот. Кажете ни как стои въпроса с Сопотската болница, най-общо казано до момента, и какъв е риска, казвате, може да няма заплати. За кой месец? Благодаря за възможността да представя моето становище и пред вашата медия. Сопотската болница е второто здравно заведение след Карловската тук в нашия регион. До момента, до обявяването на извънредното положение, ние имахме така определени строги лимити, които сме си вписвали. С всички сили и средства сме си старали и така или иначе не е имало проблем за работа на болницата. Но след обявяването на извънредното положение дойде едно писмо от РЗИОК и РЗИ, в което болниците и отделенията, които са с планов прием на болни, трябваше да преустановят приема и да изпишат всички болни, които са в момента приети в болниците. Искам преди това категорично да заявя, че до спирането на работа на болницата ние сме спазвали абсолютно всички изисквания, санитарно-хигиенни, други норми на поведение в условията на тази криза. Така че, приемайки, получавайки съобщението и писмото от здравна каса, ние бяхме просто принудени да прекратим приема и да изпишем всички наши пациенти, които през това време бяха в болницата. А как се формират приходите на болницата? Защото, за да стане известно на нашите зрители и читатели, на какъв принцип работите и защо няма да имате приходи за трудови възнаграждения на персонала? Приходите на болницата, в това число на всички общински болници, в почти 100%, казвам почти 100, защото има някакви там много малки суми от такси, които фактически не влияят върху финансовото състояние на лечебните заведения, се формират само изключително на базата на постъпления от пътеките, пациенти от здравна каса, които си, значи, нашите приходи са изключително от здравна каса. Имайки предвид, че и до сега ние работихме в условия, не само ние, всички общински и частни болници работят в условията на лимит, но при нас лимита беше достатъчно рестриктивен, за да не можем ние да направим дори малък запас от финансови средства, които да ни позволят да поемем поне един месец, ако не е друго, то поне заплатите на персонала.
И в един момент след това писмо при нас се оказа, че персонала трябва да излезе в платен, тъй като доста от почти всички от нашия персонал имат платени отпуски. И този в момента, дори в момента се намираме в платен отпуск всички, но поради липсата на никакви финансови средства, ние няма да можем да поемем дори изплащането на платените отпуски на персонала, тъй като ние в момента де-факто не кумулираме някакви средства, които да очакваме към края на месеца, както всеки един месец. Значи ние предишния месец работим, в края на следващия месец получаваме средствата, разплащаме, и това е основната причина, значи, нашето заведение да бъде в това състояние, за което аз алармирах и общината, и нашия общински съвет. По принцип, от както е влязло в сила извънредното положение, е видно, че основното богатство на болниците и на нашата здравна система, това е персонала. Колко души работят, доктор Анастасов, в Сопотската болница? Значи в Сопотската болница работят около 40-45 човека. В това число и в доболничната, и в болничната помощ. Имаме висш медицински персонал, среден помощен персонал. Не е голяма болница, компактна е, но при нас винаги е стоял въпроса за запазване на персонала. Защото болници сгради много, но така или иначе основното, което движи на болница, това е вътре самия персонал, самите хора, които се грижат за хората, които постъпват. Вие виждате, че в цялата страна в момента има проблем с кадрите и че основното, което трябва да бъде пазено, съхранено с всички сили и средства, това е персонал. Тоест, вие не може да си позволите и да си помислите да загубите един човек от всички тези 40 души. Точно така. Аз не искам и не мога да си помисля, защото доста години вече при мен основното... Има и хора в пенсионна възраст, разбрахме. Да, има и хора в пенсионна възраст. Те са доста. Въпреки, че обаче те са в така наречената опасна възраст, до момента, до който ни дойде писмо, всички бяха в кондиция и работиха без всякакви сътресения и проблеми. Дори и преди самото извънредно положение, при нас винаги на първо място е стоял въпроса за персонала. Персонала и пак персонала и винаги на първо място са били хората. Имате и много пациенти, доколкото знаем, в следболничната помощ, които също така в момента са лишени от тази услуга. Освен Сопотската болница, на територията на област Пловдив има ли друго здравно заведение, с което е лишено да изпълнява и да функционира? Има, доколкото знам, и в Стамбулийски мисля, че има болница. Така че... Тъй като говорим за държавата и мерките, които се предприемат, разбира се, чрез правителството и националния оперативен щаб, исках да ви попитам и за една друга възможност, за която се заговори в публичното пространство. За това, че от Здравно министерство ще се даде възможност чрез здравните, може би, каси, болниците да кандидатстват по клинична пътека за коронавирус. Как стои този въпрос към днешна дата? Вижте, към днешна дата... Той въпрос още нищо ясно, нищо конкретно не е формулирано. Но при нас нещата са такива, че всеки ден е от значение. Защото до края на месеца аз или трябва да освобода хората, или трябва да намерим някакви средства, за да могат да останат и да продължим след свършването на това положение работа. Значи, идейни варианти много, но практически варианти в крайна сметка аз не виждам в близките дни, в този период, който нас ни вълнува, да се направят някакви типични, някакви важни и практически стъпки. Казвахте, че са в платен отпуск, нали така? Да. Продължава да бъдат, но ще изтече този платен отпуск, нали така? Има някакво времево пространство. Кога изтича? До края на месеца. До края на месеца, целият персонал е в платен отпуск. И де-факто за този месец, който те са в платен отпуск, ние не можем да предоставим законовите възнаграждения, не можем да предоставим парите, които трябва да бъдат платени за осигуровки в НАП, не можем да поемем разходите за ток, за вода и
практически ние сме обречени въпреки желанието на персонала и на всички. Има част от персонала, са идвали, работят безвъзмездно, помагат по една или друга причина. Това изобщо не го смятаме за някакво геройство или каквото да било. Но така или иначе ситуацията ни притиска, както се казва, ножа оправя в кокала и ние нямаме друг изход, освен да се обърнем за помощ. Лично аз смятам, че помощта и очаквам да дойде от нашите си хора, от нас си. Не от държавата. Не чакате помощ от държавата. Дори да чакам помощ от държавата, тя няма да дойде на време, според мен. Затова лично аз смятам, че ако сам човек не си помогне, няма кой да... Или поне една закъсняла помощ, тя няма да бъде достатъчно на време. Болницата е търговско дружество. Слушам и за тази мярка 60 на 40, за която, разбира се, много фирми, учреждения ще кандидатстват. Болницата обаче ще има ли тази възможност да кандидатства? По принцип, нашата болница е изключена от тази мярка, така че това е още едно условие, което допълнително ме притеснява. Освен това, нашия персонал е високо специализиран, кадърен, смея да твърдя кадърен, умен. Имаме много, много добри качества и в един момент, след като миним този период, след като направим задължения към НАП и други, е в реда на нещата, ако поканат други здравни заведения нашия персонал, е съвсем закономерно и резонно те да се насочат към заведения, които могат да предоставят най-малкото минимални работни заплати. А за март месец изплатени ли са трудовите? Изплатени са, да. Тоест проблема е април месец. Проблема е от тук нататък, да. И от тук нататък. Ден, да. Защото пък ако продължи извънредното положение и целият май месец? Да, и освен че ако продължи, все пак има един момент... Ако работим този месец, заплатите идват за другия месец. Така че отново се удължава и минимум 3 до 4 месеца са необходими отново, за да заработи системата и да тръгне. Има ли реакция вече от Общинския съвет, който е принципал, от председателя на Общинския съвет, съответно от Общината? Заради вашето писмо питам, което е изпратено. Значи всички в разговори с мен са притеснени. Всички са заинтересовани, всички имат желание да помогнат. Обсъждаме един, втори, трети вариант, така че смятам, че няма човек в Сопот, който да не застане зад здравното ни заведение, тъй като няма логика, няма резон в това. Толкова години градим, толкова години го пазим. Така създадахме при няколко години наред с помощта на общината, направихме хубави ремонти и сега в един момент в хубавата ни сграда персонала го няма да играят мишките. Дори задълженията, които имаше болницата, нали така? Нямаме задължения, всичко. Да, започнахме да ги чистим всичко. Но проблема излиза с трудовите възнаграждения. Може ли да кажете някаква сума, обща рамка на осигуровки и на заплати на месец? Ами обща рамка като заплати, значи говоря за заплати плюс осигуровки като цяло и най-важните разходи около 67 до 69-70 хиляди лева. Различните периоди, зависи ако има болни, ако е така, но между 67 и 70 хиляди лева месечно е това. Това е минималното, което е необходимо за болничното съществуване. Един много директен въпрос, тъй като той е от съществена важност. Вече направени ли са някакви заявки, декларирали ли са пред вас персонала, че ако не получат трудовите си възнаграждения, ще напуснат? Това не е много важен въпрос. Не, до момента никой от персонала не е направил нито едно изявление, че ако не получи трудовите си възнаграждения, ще напусне работа. Което прави чест на всички от болницата, първо. Второ, моите притеснения са повече за задлъжняването на болницата към НАП, защото това е единия от важните моменти. И комбинирайки с желанието на други здравни заведения, нали, за нашия персонал, смятам, че ако ние в момента, искам да заявя най-категорично всички, които не гледат да знаят, ако ние спрем работа и загубим макар и част от висшия, средния персонал, мисля, че това нещо, което е градено
последните години с толкова желание и с толкова мъка ни да сътворим този колектив, мисля, че няма да може да тръгне, ако ние един път сега в момента изтървем хората, които в момента сме ги направили като ядка, която да обслужва болницата. Почти съм категоричен, че няма да може да тръгне наново болницата. Ние, разбира се, тази тема ще продължим да я следим през тази седмица. Доктор Анастасов, ще обърнем нашите въпроси и към местната власт, защото вашето писмо е адресирано именно до тях, така че темата е с продължение. Вие сте лекар, както казахме в началото на това извънредно включване, работите в условия на извънредна ситуация. Кажете ми, каква е вашата оценка? Смятате ли, че това, което се случва с коронавируса в България, е на цяло истина или има и доза манипулация? Не мога да не ви попитам, защото виждам, че много ваши колеги вече в Англия, в Германия си позволяват да коментират този въпрос, а вие сте лекар и сте наш гост ексклюзивно, така че е редно да ви чуят хората. Аз искам да изразя мое лично становище, което винаги съм го изразял и което смятам, че не ангажира никой от колегите ми, от хората около мен. Аз смятам, че тая епидемия с коронавируса е нещо, което има малко преекспозиция в мерките. Да, мерките са важни, хубаво е да се спазват, но смятам, че специално за България, за българския имунизационен календар, за имунитета, който е в България, можеше да мине с малко по-меки. Не казвам да се променят, но можеше да мине с малко по-меки мерки, които да позволят най-малкото на такива обединения като нашето да се включим в борбата, защото ние по този начин де-факто ние сме изолирани. Дори сега, предварително искате да кажете, предварително сме изолирани от това нещо. Дори сега, когато ние не работим, аз получавам, да ни кажа, стотици, но десетки позвънявания. Възможно ли е да постъпят пациенти, защото пациенти продължават да имат нужда от нашата помощ, дали могат да постъпят в нашето лечебно заведение? И аз съм принуден да отказам и да отхвърлям молбите. Очаквате ли да има пик тук в нашия регион, Карлово, Сопот? Отново лично мнение изказвам. Аз смятам, че ако има пик, той няма да бъде пик, какъвто се очаква, и че леко, меко, естетично нещата ще си отидат в необходимите параметри. Просто се иска от населението едно повишено внимание, повишени хигиени изисквания. Винаги да имаш едно на ум, че има такава циркулация в средата на такъв вирус. Едно повишено внимание към възрастните хора и оттам нататък нещата си дойдат. И наистина един последен въпрос като лекар, може би ще бъдете и полезен с отговора си на много хора. Взимате ли вие допълнителни мерки, освен тези общо познатите ни вече на всички, които бяха обявени в борбата срещу коронавируса и как да се предпазим? Лично. Значи аз наблягам основно на дезинфекцията. Така че нищо допълнително, нищо стриктно не ползвам, тъй като смятам, че най-важното в борбата с този коронавирус, това е личната дезинфекция. Тоест, за мен начина, по който се инконтаминират хората, това е чрез заразените повърхности. Внимаваме ли ние да сме с чисти ръце, да нямаме прекален достъп с хора, които са, дори и приемаме ли, че насреща всеки един срещу нас е, както каза генерал, е заразен, тогава нещата няма да се стига изобщо до повишаване, до пикове и така нататък. Трябва ли да се използват маски според вас? Лично мнение. Лично аз използвам маските, за да не стряскам другите хора около мене. Но от гледна точка на това, че все пак спират това инконтаминиране с слюнка, с такива микроелементи, до някъде да. Но пак казвам, нищо крайно. Нищо крайно, защото крайностите никой не са довели до хубаво. Благодаря ви много за това участие.
Още веднъж продължаваме да следим темата, доктор Анастасов. Благодаря. Гост ексклузивно в студиото на Щерев ТВ бе управителят на Сопотската болница, доктор Стефан Анастасов. Ние, разбира се, ще продължим да търсим и други гледни точки по този проблем. Ще продължим и да следим ситуацията с разпространението на COVID-19 на територията на трите общини Карлово, Сопот и Хисаря. Гледайте новините и в сайта ни Карлово Прес, както и във Facebook страниците. Ние отново ви призоваваме, останете си вкъщи и спасете човешки живот. Пожелавам ви приятен ден!